без като че ли разликата беше огромна между двата отбора, така ли ще бъде и през целия сезон? Ами аз се надявам да бъде така и мисля, че даже отбора ми може и още да такова се като първи матч финал за купата. Имаше на моменти така малко стрес, нали? Но очаквам още и още повече да играем по-освободено и то на блокада и на сервис мисля, че можем още повече. Така че през сезона това ще се види. Толкова по-голяма е класата ви, дали в един момент няма да има мотивацията на отбора да падне? Защото вие през всички години играете много по-добре от другите. Ами аз се надявам, че няма. Затова сме и тренерското ръководство, затова имаме вътре опитни играчи, които по някакъв начин да се опитат, когато са вътре, нали, да държиме постоянно едно ниво. Говорили сме още в началото, когато се събрахме, че срещу нас ще играят всичките и всеки ще иска да ни победи. И имаше миналата година такива моменти, където се отпускахме, изгубихме няколко леки матча, така че тази година това трябва да ни е като обица и всеки матч да излизаме максимално концентрирани. Сигурно сте амбициите към Шампионска лига няма да са малки. Как, къде може да стигне Нефтохимик? Ами чакайте да почнем, да минеме първия кръг, ще говорим пак. Надявам се да преодолеем повече отбори, да отидем по-напред. Виждате, че все пак, нали, отбора пак е с доста нови състезатели, с нови млади момчета, мога да кажа, защото и руснаците двамата са по на 20 години. Така че, но важното е, че има колектив, има вътре едно усещане между друг, което е много важно за един месец, това, което постигнахме. Така че се надявам, че ще стигнем много по-напред. Усеща ли се много липсата на Валентин Маратоев и на Николай Николов, а и на контузения Георги? Значи Ники Николов не беше в нашия отбор миналата година. Със сигурност на Георги и на Валю ще има тая липса. Но пак повтарям, ние така с малко по-млади момчета, които са вътре на тяхното место, нали, също с опита на Агонцев, който също е един опитен разпитал, ще се опитаме по всякакъв начин да компенсираме тяхното отсъствие. Бяхме домакини на световно първенство. Видя ли ти нещо ново в играта? На кого? По принцип. Защото за нас... По принцип, във всички отбори, това основното, което беше и те, които станаха и световни шампиони, поляците, че те допускаха много малко грешки. Това, което се опитвам и тях да ги уча, нали, и на сервис, и в нападение, да стремат по най-добрия начин да обработят топката, както го правиха и те, и печелиха с това нещо, защото винаги има начин да противодействаш, а когато грешките са директни, тогава вече нямаш никаква възможност. Така че мога да кажа, че имаше точно в полски отбор, който започна тежко, после се посъвзе, накрая наистина вече точно това спечелиха, че те не грешеха. Нали, ето ти за представянето на България. Не мога да не те попитам, ти беше един от успешните национални селекционери. Ами, как да ви кажа, очаквах повече, дори с отсъствието на тези играчи, отбора имаше своя шанс да стигне до шестицата, защото програмата ни беше така, че нас ни трябваше една победа вкъщи срещу Иран, дори и срещу Полша в начало, защото те не бяха в това състояние, което след това навлезнаха. Така че за мен не мога да кажа, че е добро представяне. Нямаме държавен селекционер. Какво според теб трябва да се направи? Наистина е нужно нещо да се промени в отбора. Ами аз го казах няколко пъти. Вътре трябва да се промени според мен цялата атмосфера, цялата настройка на всички тези момчета за игра и за самораздаване, защото след като се стигна до там, че искат, както каза Теди, да се отказват 4-5 човека, това не е възможно, нали? Те са хора по на 32-3 години. Виждате, бразилския национален отбор играят хора по на 37-8 години, нали, и се раздават. Значи нещо куца там и трябва да се намери човек, който да ги обедини, който да ги накара да играят пак и да се раздават максимално, защото за мен този отбор има потенциал и аз съм го казвал постоянно. Така че това е едно от основното. Психологически да се въздейства на отбора, така че той да излезе и да се раздава максимално. Благодаря ти, успех!